Благодарните хора се грижат по-добре за себе си. Според едно изследване, хора, които всеки ден записват нещата, за които са благодарни, спортуват час и половина повече от онези, които записват тревогите си. Според друго проучване, сред възрастни, вродени и придобити нервно-мускулни нарушения, онези, които всяка вечер записват своите благословения, спят повече часове, заспиват по-бързо и се събуждат по-освежени. Това е факт. Но има надежда. Всеки си има списък с здравословни навици, които иска да придобие. Повече сън, редовно спортуване, повече плодове и зеленчуци, повече вода и така нататък. Тази седмица придобийте един. Всеки ден да прекарвате по няколко тихи минути в изброяване на своите благословения. Доброто поведение е резултат от добро разположение на духа.